И се притесних. Сега ви предлагам да си попеем заедно. Песента я знаете всички. Обичам да завършвам с тази песен, защото отварям скоби. Между другото, химна, когато ми казаха и ми предложиха да го изпълнявам, си казах, че ще го направя с пиано. И ще го изпея по начин, по който всеки човек би могъл да пее нашия химн. И това ме прави много щастлива, защото на нашите концерти всички пеят и химна, и други песни, които винаги казвам. Те не са нито родопски, нито македонски, нито шопски. Това са най-хубавите двете български песни. Това е нашия химн и песента, която ви предлагам, разбира се, да изпеем всички заедно. Аз ще кажа майстро музика, оправи ми микрофона. Нали се сещате коя е тази песен? Аз няма да пея силно, ще оставя вас. Мириш
бъдете живи, бъдете здрави. Всички ние, разбира се, винаги съм го казвала, защото човек е хубаво да живее. Човек е хубаво да се учи цял живот, както вие, вече и аз ще го казвам всеки ден. Това трябва да казваме на децата си, на внуците си, защото и на моите деца винаги съм казвала, светът е ваш. Светът е ваш, но трябва да умеете, да знаете как да живеете и да бъдете потребни не само на себе си. Ако можете да бъдете потребни на хората около вас, на страната си, а защо не и на целия свят. Благодаря ви, за нас беше чест и удоволствие, че тази вечер сте заедно.